детски площадки и спортни съоръжения, закупуване на преместваема сглобяема сцена, оборудване и обзавеждане на посетителски център са само малка част от реализираните проекти на община Берковица с помощта на местната инициативна група Берковица, Годеч и Драгоман. Над 12 години използваме местната инициативна група. 2 стратегии тук са одобрени, защитени, предстои ни трета. И сме много доволни, че на територията на община Берковица функционира местна инициативна група. С цел популяризиране и съхранение на културното наследство на Берковица и региона, общината е изпълнила проект за закупуване на преместваема сглобяема сцена за провеждане на традиционни местни празници и фестивали. Проектът е на обща стойност 99 792 лева. Предназначена е да популяризира културно-историческото наследство и празниците на община Берковица. Към нея е включено и сценично осветление и озвучаване, така че използваме пълноценно и може да се изявяват нашите самодейни състави, читалища, децата талантливите на община Берковица. Е доста използвана инвестиция. Община Берковица изпълнява няколко проекта за изграждане на детски площадки и зони за отдих на територията на град Берковица. Един от тези изпълнени проекти с финансовата подкрепа на местната инициативна група е изграждане на спортна инфраструктура на стойност 149 754 лева. Посредством местната инициативна група беше подобрена спортната инфраструктура в ЖК Стара планина, който е един от крайните населени жилищни квартали. Там, за съжаление, нямаше, но добри съоръжения, детски, спортни, чрез проекта за подобряване на спортна инфраструктура в Стара планина и на стойност 150 хиляди лева. Там бяха изградени тенис маса на открито, фитнес съоръжения, спортни съоръжения, озеленяване и затревяване. И в този квартал вече, особено по-младите, както и възрастните, могат да се възползват от придобивката, която получихме посредством местната инициативна група. През 2023 година по проект подобряване на публичната инфраструктура в парк Свети Георги Победоносец в Берковица и изграждане на детска площадка и повишаване на екологичната култура в жилищен комплекс Изгрев в Берковица са доставени и монтирани детски съоръжения, пейки и беседки. Общата стойност на проекта е 116 117 лева. Повечето по-малки проекти на по-малка стойност могат да се реализират чрез местната инициативна група, което ни освобождава да може да кандидатстваме за големите инфраструктурни проекти към други финансирания. Затова сме доволни, че има МИК. Той да не забравяме, че също подпомага и частните производители, и земеделските производители. Така че е един доста добър инструмент, посредством който и предприемчивите ни съграждани могат да се възползват от европейско финансиране. Община Берковица и местната инициативна група реализират проект оборудване и обзавеждане на посетителски център за предоставяне на културно-историческото наследство на община Берковица на стойност 24 908 лева. Чрез спечеления проект е закупено ново техническо оборудване и обзавеждане, мултимедиен проектор, прожекционен екран, които се ползват от всички в областта на културното наследство на територията на общината. Още 2 проекта на община Берковица и местната инициативна група са в процес на изпълнение. По тяхното реализиране все още се работи и са на етап доставка. Аз горещо го препоръчвам, защото това е още един инструмент, от който може да се възползваме всички. Община Берковица работи активно по проекти заедно с местната инициативна група Берковица, Годеч и Драгоман, като целта е чрез реализацията на проектите да се подобрят условията за живота в туристическия град.